Здравейте, аз съм Елица Стойчева, вие гледате Cold Fashion. Тази вечер с екипа ни ще проследим откриването на поредния магазин на Pouch Jeans. Продължавайте да гледате, ще бъде много интересно. Здравей, изключително ми е приятно да се видим. Днес предстои откриване на нова локация на Pouch Jeans. Разкажи ми за нея. Здравейте, на мен също ми е радостно да се видим. Днес откриваме 34-тият магазин на Pouch Jeans в Мол София, в столицата на България. Това е изключително радостно за нас, защото въпреки пандемията все повече и повече се развиваме. Буквално за 2 години открихме много магазини, бранда е от 1999 година, а пък следващата година ще открием, бих казал, още много-много магазини, ще отпразнуваме рождени дни, годишнини на различните магазини, така че ни очаква една прекрасна 2022 година. Нямаме търпение да отразим и тези събития, но сега да си поговорим за марката. Откакто е създаден Cold Fashion, винаги се стараем да показваме български брандове. Според теб, като човек, който доста време е в бранша, научиха ли се вече българите да залагат най-вече народни марки? Все повече българите започнаха да търсят български продукт, особено от времената на пандемия. Опитват се да подкрепят българския производител, независимо дали ще е дреха или ще е някакъв друг продукт. Бранда е изцяло български, в Свищов е седалището на фирмата и всичко се прави там. Тук забелязвам, че има дрехи и за дамите, и за господата. Какви са наблюденията ти и кой пазарува повече? На първо четене винаги бихме казали жените, но ти какво мислиш? Ами тук се появява интересният момент, че горе-долу 50 на 50 са нещата, не само дамите, но и доста мъже ни се доверяват. Имаме сериозни клиенти, въпреки че бранда е главно залагана стрит линията, но хората, пак казвам, ни се доверяват и по-сериозни лица, както и по-стрит. Наистина моделите са разнообразни, според мен всеки може да намери нещо за себе си. На откриване няма как да минем без пожелания. Какво е твоето за този магазин? Пожелавам на този магазин много клиенти, пожелавам на марката още толкова магазини, дори двойно. Чудесно звучи. Ние ти пожелаваме на теб пък една много хубава идваща нова 2022 година и да се виждаме все по-често по събития. Благодаря ви. Нека да посрещнем новата година с много здраве и успехи. Благодаря и аз. Здравей, добре дошъл на откриването на поредния магазин на Pouch Jeans. Познаваш ли марката? Естествено, че я познавам. Даже съм и фен от самото начало. Откакто се помня съм с Pouch Jeans, така че много се радвам, че продължават да се развиват, продължават да радват аудиторията. Какво ще им пожелаеш за откриването на новия обект и разбира се за следващата идваща нова година? Ами точно това, да продължават да се развиват, да се, най-важното да се харесат на аудиторията, да бъдат все така креативни, все така иновативни, точно моят стил са, така че да продължават в същия дух. Готино звучи. Кажи ни сега за теб, какво да очакваме пък от теб през новата година, какво си ни подготвил, издай малко от кухнята. Очаквайте много нови неща и аз като Pouch Jeans продължавам да се развивам непрекъснато. Готвя нови парчета, много различни, така че... Да очакваме ли техни дрехи в твои клипове или? Със сигурност очаквайте. Даже, може би ако ми влезете в профила, 60% от снимките са ми с техни дрехи, така че съм и много голям фен от самото начало. Наистина им симпатизирам адски много. Много ти благодаря за това интервю. Влизаме в Инстаграм веднага да проверим дали всичко е истина и ти пожелаваме да се насладиш на откриването тази вечер. Много ви благодаря. Благодаря. Чао. Жори, здравей! Радвам се, че си уважил откриването на новия обект на Pouch Jeans. Какво ще им пожелаеш? Ами на първо място здраве и много успехи в тези така негативни времена. И ще се радвам да открият още много-много обекти. Така че залавяйте се за работа!
Много работа имаме всички. Все повече хората в България започнаха да обичат, според мен, българските брандове. Ти обичаш да си пазаруваш от родни марки. Ами за мен, честно казвам, няма значение дали е в България, дали е от Америка. Важното е обществото да ти подпомага за твоя стил. И все пак тук виждам доста така интересни артикули, така че нямам търпение да разгледам. И насърчавам всеки да дойде да хвърли по едно око. Има и мъжко, и женско, и да. За всеки го по нещо. Благодаря ти много и ти пожелавам хубави празници от нашия екип. И аз искам да пожелая на всички много весели празници и се обичайте много! Вероника, здравей! Радвам се да те видя в този бляскав аутфит на откриването на една наистина бляскава марка. Разкажи ми сега от кога познаваш Pulse Jeans и харесваш ли техните дрехи? Здравейте! Много ми е драго да ви видя. Да, това е една от любимите ми кежуал марки. Особено откакто станах майка с първото дете, залагам все по-често на дънки, на по-спортни аутфити за през деня. И определено техните неща много добре се вписват в моето ежедневие, затова много често обичам да пазарувам от тях. Те вече имат бутици наистина из цяла България. Какво ще им пожелаеш? Пожелавам им все така да се развиват, защото определено всичко, което създават, е много красиво и то трябва да се разпространява. Така е. Ти си олицетворение на това, че българските жени са много хубави, българските брандове също са много добри. Какво да очакваме от теб? Благодаря ти! Какво да очакваме от теб през 2022? Тя чука на вратата. 2022 започва с наградите, които организира вашата телевизия. Аз съм изключително поласкана и горда, че за втори път съм номинирана в категория модел. И това е първото събитие, което ще очаквам трепетно. От тук нататък вече годината ще покаже в професионален план, в личен план, с малко бебе няма какво да кажа. Пожелаваме ти с малко бебе да имаш много енергия и време и за професионални, и за лични ангажименти. И разбира се, сега едни хубави, светли, уютни празници от нашия екип. Много благодаря и на вас също. Бъдете много щастливи и едни много топли празници. Благодаря много, Вероника, и хубава вечер днес. Вечер. Здравей, радвам се да те видя в аутфит, който май няма да ти е много удобен за Игри на волята, но пък сме в Pulse Jeans. Харесваш ли марката? Да, много харесвам марката Pulse Jeans и Злати много също го харесвам, така че слабост са ми. Няма как да не бъдеш тук. Какво ще им пожелаеш? Те вече имат над 30 бутици в цялата страна. Ами пожелавам му много успех и много добре да се развива и този магазин, но вярвам, че ще се случи като цяло. А при теб какво да очакваме? Предстоят празници, но после идва новата година и може би доста работа. Имаш някакви творчески планове вече след предаването? Ами с Паус имаме някакви планове, но за момента преговаряме, така че ще си остане в тайна. Добре, нямаме търпение да разберем и ти пожелаваме ни много хубави празници. Благодаря и на вас. Илия, здравей! Радвам се да те видя. Определено искам да ти кажа, че тази вечер твоя сет е най-подходящ за откриването на Pulse Jeans. Май си Pulse от глава до пети. Така е, разбира се. Умишлено го направих. Не, понеже аз съм от едната крайност в другата крайност. Свикнали сте да ме виждате много костюмиран, официално. А в ежедневието се обличам точно по този начин. Това е моят стайлинг. Разбира се, винаги, когато имам възможност, съм минавам и държа на този бранд да си взема нещо подходящо като за мен, защото съвпада с моето аз като цяло. Мисля, че много добре те изразява. Мисля, че и българите вече започнахме много да си харесваме родните брандове. Твоите наблюдения какви са? Така и на мен ми правят същото впечатление. Трябва да уважаваме нашите брандове, защото наистина има какво да се вземе и да си намери човек като цяло подходящо облекло за своята визия. Като, например, ето аз 40+,
винаги намирам нещо подходящо за себе си, така че държа да, да се взимаме от нашите български брандове. Така че искам да пожелая успех и на нашите приятели от Паус и да са все така на върха. Много ти благодаря от нашия екип. Ти пожелаваме едни весели празници и новата година да бъде още по-успешна за теб. И на теб, и на вашите зрители на Code Fashion. Весела Коледа и щастлива нова година! Здравей! Днес откриваме поредния магазин от Паус Джинс. Харесваш ли марката? Здравей! Много ми е приятно. Първо добър вечер на всички. Разбира се, страхотен фен съм. Имам няколко тоалета. Сега даже мисля отново така да обзаведа гардероба си с нещо новичко за зимния сезон. Задължително е, за да бъдем модерни в тренда. Те предлагат освен дрехи за дамите и за господата. Мислиш ли, че в последно време българските мъже станаха по-суетни, започнаха да пазаруват повече, да се грижат повече за външния си вид и да ни радват? Искам да ти кажа, че винаги съм смятала, че мъжете са по-суетни от нас, жените. И аз да ти кажа, имам такива наблюдения. Да, и тъй като тук съм с моя приятел, сега съм сигурна, че той ще си тръгне с повече неща, отколкото аз. Можете да си направите едно състезание, кой с колко покупки ще си тръгне от тук и ще бъде забавно. После ще споделиш какво се е случило. Какво искаш да пожелаеш на Паус? Те са изцяло български бранд. Ние много ми се радваме, че наистина развиват модата в България. Ами да, между другото страхотни успехи, те са с над 40 магазина в цялата страна. Единствено мога да им пожелая само успехи и все така напред. И въпреки, че сме в тази криза и в тази COVID ситуация, нека да се напред и нагоре и така да ни радват. Да продължават да творят. От нашия екип пожелаваме едни страхотни, светли, весели и уютни празници, които ни предстоят. И аз ви пожелавам и на вас, и на вашия екип, и на всички зрители, които ни гледат, весели, щастливи празници.